Ще сключвате брак. Знаете ли, че подписът ви урежда и парите, и имотите ви занапред? Ето какви са правилата по закон и как можете да ги промените. В България има 3 режима на имуществени отношения. Ако не изберете нищо, за вас автоматично ще се приложи законовият режим на общност. Това означава, че всичко придобито по време на брака, чрез съвместен принос, било то с пари, труд или грижа за дома и децата, е общо имущество. 50 на 50. Без значение на чие име се води това имущество. Изключение правят единствено личните ви вещи, както и придобитото чрез дарение или наследство. Пример. Съпругът си купува чисто нов автомобил на негово име. Според закона, този автомобил е съпружеска имуществена общност и е собственост и на двамата съпрузи. Вторият вариант е законовият режим на разделност. При него, каквото всеки придобие по време на брака, си остава негова лична собственост. Няма общо имущество. Този режим трябва изрично да се избере пред длъжностно лице, за да може да се приложи. А третият и най-гъвкав вариант е договорният режим или така нареченият брачен договор. С него можете да договорите абсолютно всичко. Кой какво точно придобива, дали апартаментът ще е общ, но колите не е, как ще се управлява имуществото. И най-важното, как точно ще се раздели то при евентуален развод, спестявайки години съдебни спорове и на двете лица в брака. Вашият брак, вашите правила. Помислете преди да кажете заветното да.